Днес всички вие сте част от моята медитативна практика. И искам да ви кажа защо е толкова важно да медитираме ежедневно. Медитацията е най-успешната практика, която помага на човек да се обърне сам навътре към себе си. Да подреди мислите си и да изчисти мозъка си от всички токсични, предпускащи мисли. Благодарение на дифузера и етеричните масла на дотера можем да подпомогнем този процес, като го направим много по-приятен и много по-духовен. Аз лично използвам 3 масла и едното от които е кипарисът. Кипарисът е нашата връзка между земята и небето. По този начин ние ще се почувстваме толкова духовни, колкото и здраво стъпили на земята. Баланс е един бленд на дотера, който е създаден именно за това да балансираме ума и тялото си, да подредим мислите си в ред, в който ние ще се чувстваме добре. И не на последно място, разбира се, това е царят на маслата, тамянът. Тамянът е маслото, което до такава степен ще успокои умът ни, ще ни заземи и ще ни направи здраво стъпили на земята, но в същото време ние ще извисим нашето духовно състояние. Медитирайки ежедневно, ще придобием много по-голяма сигурност в себе си, много по-голяма продуктивност и така дните ни ще бъдат много по-щастливи и много по-подредени.